Здравейте! За мен е изключително огромно удоволствие да ви представя Анна Мария Гюзелева. Здравейте! Разкажи нещо повече за вас, как се чувствате на този невероятен фестивал? Как аз се чувствам прекрасно и съм много щастлива, че по повод поканата, любезната и страхотна покана на Юлиан Печев, когото благодаря, да бъда част от този фестивал, аз за пръв път дойдох в Кипър, защото никога не съм била. Обстановката е прекрасна и аз винаги съм казвала и преди това, защото познавам Юлиан от по-рано, от малък дет се казва, тъй като сме много близки с Роси Борджиева, аз съм я канила и в Рим на едни събития, които организирам. Да, и Юлиан има тези качества да организира. И да събира. се възхищавам, че се наема с подобна, с много обширна и сериозна задача, защото един такъв фестивал изисква много труд. Давам си сметка. Така е. И аз тук съм като актриса и като поет. Уау. Донесох и книжки на български, на италиански, тъй като вече имам зад гърба си, колкото и странно може би така да звучи, 45 години от дебюта ми в киното и от тогава и пиша. Имам стихосбирки, член съм и на Съюза на писателите и така. Мисълта ми е, пък аз съм бивша балерина и точно това казвах преди малко на Юли, че евентуално бих могла да бъда използвана и в онази област. Какво съвпадение? Аз също съм бил солист в балет като малък, 10-11 годишен. И балета и въобще танците са ми дали много като обща култура, като поведение и въобще като самочувствие. Дисциплина, да. самодисциплина. Да, това е едно невероятно изкуство. Вярно е. Този фестивал, връщайки се към самия фестивал, идеята е прекрасна, той обръща обширна гама от теми и от възможности за представяне и като витрина на изкуствата, освен на националностите. Понеже това е първото издание, пожелавам наистина един безкрайен успех и популярност на тази хубава идея. Какво бихте искали да видите за 2025-та? Да бъде извънземен фестивала, да бъде още на голяма висота? Да бъде космичен, както сега върви на мода. Нали? Това беше моята мисъл. Разбира се. Но мисля, че има всички качества да има претенцията да бъде космичен фестивал и смятам, че скоро това ще се получи. Имайки предвид, например, самата вечер вчера беше прекрасна. Точно. И наистина много се радвам за всички, за целия екип, за Юлиан, че започнаха да осъществяват такава идея. Аз правя нещо подобно, пак така международна витрина, но по-миниатюрна. В Рим още от 2007 година по повод влизането на България в Европейската общност. И се казва Биенале Артемидия. Е витрина на българо-италиански артисти, създатели и изкуства въобще. Супер. Така, на добър час. Беше ми изключително. Анна Мария Гюзелева.